На мястото на демонтирания паметник пред НДК беше поставен лъвът от разрушения мемориал на загиналите от 1-и и 6 пехотен полк. С поставяне на статуята се дава старт на цялостното възстановяване на войнишкия мемориал. Платформата с бронзовия лъв пристигна от леярната в столичния квартал Требич. Лъвът е част от войнишкия паметник на 1-и и 6 и Софийски полк, разрушен за построяването на монумента 1300 години България, който на свой ред бе съборен през месец Юли тази година. Престои да бъдат възстановени плочите с имената на загиналите войници. Войнишкият мемориал е създаден през 1934 година и се е състоял от лъва в средата и три мемориални плочи с имената на загиналите военнослужащи в Първата и Втората световна война, както и в Балканската война. Каменият лъв се издигал пред централната паметна плоча на мемориала до 1980 година. Проектът за възстановяване на военният паметник пред НДК предвижда да се постигне възможно най-близка прилика с оригиналният монумент. До сега лъвът се съхраняваше във военно-историческия музей в София. Там са запазени и голяма част от металните табели с имената на загиналите войни.